От днес Софийска вода започна акция срещу гризачите и хлебарките в канализацията на столицата. От столичната здравна инспекция контролират акцията и твърдят, че препаратите не са опасни за хората. Тази година за първи път се почиства и срещу хлебарки, паралелно с работата срещу гризачите. От 5 години Софийска вода ежегодно третира канализационната мрежа срещу плъхове, мишки и други гризачи. Целта е да намалим популацията на хлебарките или инсектите в канализационната мрежа, така че нашите клиенти да не изпитват неудобствата, които вероятно изпитват в момента. Следващите 3 месеца ще бъдат обработени около 15 000 канализационни шахти със специализирана техника и дезинфектант. За унищожаване на вредителите в канализацията се използват ето тези биоцидни препарати, които са неразтворими във вода и са безвредни за хората. Фирмата, която извършва тези мероприятия, е регистрирана в Министерството на здравеопазването. Контролираме разходната норма, концентрацията, която се прилага от тези препарати с оглед добра ефективност и безопасност на хората. Екипите ще започнат обработката от крайните квартали към центъра на града и манипулациите ще се извършват основно вечер, за да не пречат на минувачите.